Здравейте, добре дошли в предаване Победа. Аз съм пастор Георги Хазърбасанов и се радвам, че ни гледате, че ни подкрепяте и че сте с нас. И вярвам, че всяко послание, всяко предаване е благословение за вас. Така че споделете го в социалните мрежи, пратете го на ваши близки и познати и нека заедно, като ни помогнете, като го споделите, да достигнем до повече хора и заедно наистина да разшириме небесното царство. Амен. Така че ви благодаря и за вашето спонсорство, благодаря ви за вашите молитви, благодаря за вашето споделяне. И директно започваме с темата, която е 6-та част. Ако не си гледал 1, 2, 3, 4 и 5, върни се, гледай ги, защото буквално си говорим и темата ни е вяра срещу неверие. И си говорим за това как може да имаме вяра и също времено да имаме неверие. Но в 1, 2, 3, 4 и 5 част ние просто бавно и славно разширяваме темата повече и повече и всъщност осъзнаваме и виждаме много ясно от Божието Слово какво да правим и какво да не правим, за да не проявиме неверието. Защото казвам, защото Словото ни казва, че неверието парализира нашата вяра. Неверието спира от това ние да видим чудото и чудесата на Бог в живота си. Ако искаш чудеса, спри да ходиш в неверие. И много пъти вярващи си мислят, как да го кажа, когато говориме, че някой че има неверие, си казват ми, той значи няма вяра. Не. Да имаш неверие не значи, че нямаш вяра. Ти можеш да имаш вяра и също времено неверие. Връщам се като малко другите части да кажа. Примерно, ти вярваш, че Бог е Бог, но не вярваш лично за живота си, че Бог е Бог. Вярваш, че Бог е изцелител, но не вярваш лично, че Той е твой изцелител. Тоест, ти вярваш на това, което Словото казва, вярваш на това, което пастора говори, вярваш на това, че наистина Бог се грижи за тебе, обаче някак си не мога повярваш, че Той ще се погрижи в тази ситуация за тебе. И когато ти не можеш да повярваш, че Той се грижи за тебе в този момент, или че Той те изцерява точно сега, или че ти вече си изцерен, че с Неговите рани и не мога да приемеш, ти вярваш, че Исус е изцелител, обаче имаш неверие и ходиш с неверие. И твоето неверие е една крачка преди вярата и всъщност пъва, препречва, парализира и спира от това вярата ти да донесе пробив. Защото истинската вяра, Божия вид вяра, начинът, по който ние трябва да вярваме за неща в Божието Слово, за нещата, които са да и амин, за нещата, които Библията ни говори, трябва да бъде вяра, която да е твърде уверена в тези неща. Т.е. ти трябва да вярваш твърде уверено във всичко това, което Библията казва. Не можеш да вярваш плахо. Не можеш да вярваш с тревога. Не можеш да вярваш с притеснение. Не можеш да кажеш, аз вярвам, че съм изцелен, обаче да говориш 2 дена колко те боли, колко си зле и колко е зле и как даже няма живот и всичко си тръгва. Не мога да казваш, аз вярвам, че да идваш да издигаш ръце в неделя и да казваш, да, Исус е мой изцелител, да, Исус е Бог, да, няма нищо невъзможно за този и за този, за който вярва, нали, няма нищо невъзможно за Бога и утре, когато дойде сметката или дойде нещо, или дойде някакъв проблем, да казваш колко е зле, колко не става, колко е, колко въобще, нали, нищо не се случва и да казваш невъзможно е. Неделята викаш всичко е възможно, в понеделник викаш много невъзможно е. Много е тежко, много не окей. Ти започваш да проявяваш неверие. Си вярвал и имаш вяра, че наистина няма нищо невъзможно за Бога, обаче не вярваш, че няма нищо невъзможно за тебе. Така че не се оставай на проблемите и на света да говори в живота ти. Ние си говорихме за видовете неверие, върнете се, чуйте ги и ги вижте за какво. И затова Исус казва, само вярвай. Най-основното, на което ние се хващаме на Божието Слово, е вярата. Само вярвай на това, което Исус каза. Само вярвай. Вярвай, вярвай, вярвай. Така че не допускай съмнения в живота си. Само вярвай и ще видиш Божията слава. Когато Исус беше да отиде да възкресява Лазар, в този процес на това възкресяване, той 3 пъти попита хората, вярваш ли, вярваш ли, вярваш ли? И даже тя му каза, да, вярвам, да, вярвам, да, вярвам. И накрая той възкреси Лазар и каза, май не вярваше.
Защото тя вярваше, че Той е Господ. Тя вярваше, че Той е изцелител. Тя вярваше, че Лазар ще възкръсне. Но тя не вярваше, че Лазар ще възкръсне сега, а тя вярваше, че Лазар ще възкръсне един ден с мъртвите и това му каза. Да, Господи, вярвам, че Лазар ще възкръсне един ден заедно с всички останали. Но Исус нямаше предвид, че Той ще възкръсне един ден. Исус имаше предвид, че Той ще възкръсне днеска, сега, в този момент. Не един ден ти ще бъдеш добре. Ти вече си добре. Ти сега си добре. Не един ден този рак ще си тръгне. Не. Сега ще си тръгне. В този момент. В този час. Не един ден ще бъда богат и благословен. Не, сега съм богат и благословен в Христос. И когато Той възкреси Лазар, какво и каза? Не ви ли казах, че ако повярвате, ще видите Божията слава. Как да видим Божията слава? Когато повярваме, когато имаме вяра в Него, когато всичко и целият ни фокус и очи и всичко е насочено в Исус Христос. Защо? Защото Той е нашия началник и усъвършител на нашата вяра. Този, който започна вярата и този, който усъвършенства тази вяра. Така че Христос е твоя усъвършител на тази вяра. И когато ти гледаш към Христос, и когато твоя поглед е към Христос, и когато ти имаш Христос, твоята вяра се усъвършенства. И затова Исус и каза, питай 3 пъти, вярваш ли? Тя 3 пъти му каза да, ама не беше да. Наистина тя вярваше. Съгласни ли сте с мен? Тя вярваше, че Той е Бог. Тя вярваше, че Той е Господ. Обаче сякаш, докато тя вярваше, че Той е Господ, докато Той самия даже пита, вярваше, че Лазар ще възкръсне и тя му каза да, което беше много искрена жената. Тя каза да, което означава, че тя вярваше, че Той ще възкръсне. Обаче пак казвам, тя вярваше не в този момент и час. И точно това беше неверието, което тя прояви. Тя всъщност се оказа, че имаше неверие. Да, вярваше на това, че Бог е Бог, но не повярва, че Бог в момента е Бог и ще извърши чудо. Тоест виждаме вяра и неверие същевременно. И поради нейното неверие тя сама не успя да възкреси Лазар. Можеше и сама да го възкреси. Но поради нейното неверие тя не го възкреси. Поради нейното неверие Исус накрая каза, не ти ли казах, че ако повярваш? С 2 думи и каза, ти ми каза, да, ама всъщност не вярваш. Той буквално и каза, не вярваш, жено. Не ти ли казах, че ако повярваш, ще видиш Божията слава сега. Така че, за да видиш Божията слава в живота си, за да видиш Божията слава в взаимоотношението си, в семейството си, в бизнеса си, в финансите си, в здравето си, вярвай на Бога. И както Исус каза, само вярвай. Нищо друго не се нуждаеш, освен вяра в Господа. Единственото, което ти се нуждаеш, е вяра в Бог. Нищо друго. Нищо друго. Вяра в Бог. И когато ти имаш вяра в Бог, ще видиш как чудеса ще се случват в живота ти. Ще видиш Божията слава повече изявена в твоя живот. Нека да отидем в Галатяни 2 глава 20. Като ти говорим за вяра. Галатяни 2 глава 20. И вече не аз живея, а Христос живее в мен. Замислете се. Не вече ти живееш. Не вече ти сам трябва да се справяш. Не вече сам трябва да вярваш. Не вече сам трябва да правиш това и това. А Христос, който е с тебе. Христос, който живее в тебе, е този, който извършва всичко. Защото всичко е за Него, чрез Него и от Него. Тоест цялата слава е за Бога. И Словото ти казва, не вече аз живея, Христос живее в мен. Не вече аз движа живота си, а Христос движи моят живот. И когато ти вярваш и този усъвършител на вярата, този ходатай, този спасител, този изцелител, този спасител, изцелител, възстановител, снабдител е в живота ти, живее в тебе и ти го вярваш, всичко друго ще отпадне и неверието много бързо ще се тръгне. Вижте, как неверието се тръгва. Както и дявола се тръгва от живота ти. Как дявол да се тръгне от живота ми? Как
това, което той върши, да ме напусне. Словото казва, съпротивлете се и той ще бяга от вас. Съпротиви се на дявола, съпротиви се на неверието. Кажи не на неверието. Кажи не, аз няма да допусна неверие в живота си. Стани днеска и кажи, днес няма да допусна неверие в живота си. Събарям всякакъв вид на неверие в живота си. Събарям всеки един страх. Събарям всяко едно притеснение. Предавам всяка една тревога, грижа или каквото и да е бреме на Господа. Вземи власт на това. Така че не вече аз живея, Христос живее в мен, а дето живея сега в плът, живея с вярата в Божия Син. Амен. Докато съм на тази земя, аз живея в вярата в Божия Син. Христос живее в мен, но и аз живея с вярата в Божия Син, който ме обикна и отдаде живота си за мен. Христос те обикна и даде животът за тебе. Той даде неговия живот за тебе. Това, което стана буквално, е, че той размени твоя живот с неговия. Той каза, ето, Гого, живей моя живот, а дай ми твоя живот. Живота на Христос е много по-добър от твоя живот. Живота на Христос е много по-пълноценен от твоя. Живота на Христос е радост, мир, правда. Животът на Христос е благословение, изцеление, радост. И когато ти предадеш твоя живот на Христос и знаеш, че не ти живееш, а вече Христос живее в тебе и Христос живее в теб, а ти, който живееш в плът, живееш с вярата в Божия Син. Тоест, вярата. Вижте, вярата е ключовото нещо. Да вярваш, че Бог е с теб и да вярваш, че Бог ще извърши това, за което те е призовал. Да вярваш, че Той е Сина, който живее в тебе и ти живееш в Него. Който те обикна и отдаде живота си за тебе. Първо, Второ Петрово, 1 стих, 1 глава. Симон Петър, слуга на апостол на Исус Христос, до нези, на които беше отредено да получат същата скъпоценна вяра, както и ние, поради справедливостта на нашия Бог Спасител Исус Христос. Какво казва Петър? Петър казва, виж, ние, аз, Петър, Павел, Авраам, Мойсей, всички апостоли, самия Исус дори, ние получихме същата вяра. Тоест, той казва и вие сте получили същата вяра, която и ние получихме. Слуга на апостол Исус Христос до онези, на които беше отредено да получат същата. Кои са онези? Ние, които сме в Христос. Ние, които сме се спасили. Както и ние поради справедливостта на нашия Бог Спасител Исус Христос, защото Бог е справедлив и Бог казва, ако аз дам такава вяра на Авраам, ще дам такава вяра и на тебе. И ти я използвай и ходи в тази вяра, пренебрегни неверието и кажи не на неверието, да на вярата. Кажи, аз ще хода не с неверие, а с вяра. Ще хода в вярата, която Бог ми даде. Ще хода в взаимоотношението, което Бог ми даде. Ще ходя в това, което Бог извърши за мен. Ще хода в Неговите благословения. Така че, на които беше отредено да получат, пак казвам, кои са тия, които им беше отредено? Ти и аз. И всеки, който повярва в Христос. Същата скъпоценна вяра. Що е скъпоценна вяра? Защото тази вяра е вярата на Бог. Това е вярата на Бог, с която Той на мен и на тебе подари, която Той даде на мен и на тебе. И ние вече в Него можем да извършваме много велики неща. Че и по-велики от това, което Той извършва. Амен. Нека пак да отидем сега пък в Римляни 12.3. Според дадената ми благодат, казвам на всеки един от вас, да не се мисли за нещо повече от това, което е, а да мисли за себе си скромно, според пак вярата, каквато Бог е дал на всеки го. Не мога да кажеш, аз нямам вяра. Не ми достига вяра. Не, ти имаш вяра. Използвай и развивай вярата, която имаш вече в Христос. Първо ти си получил тази скъпоценна вяра и след това Бог ти е дал тази вяра. Ето, според вярата, каквато Бог е дал на всеки го. Защо и той казва да бъдем скромни и да не мислиме повече за себе си, отколкото другия?
Защото вярата, която Той ти даде, това е божествена сила. Знаете ли какво е вярата на Бог? Божествена сила. И тя е толкова силна и толкова мощна, че когато ти я употребяваш, трябва да си смирен. Защото тя има огромен заряд. Примерно давам, ако ти си там, който работиш и се грижиш за атомната бомба, в един склад има една атомна бомба, и ти се грижиш за нея, и ти работиш за нея, или трябва да я пренесеш, ти ще я докосваш едвам. Много внимателно и много внимателен ще си. Ще си много скромен. Няма да се перчиш навънка, като аз работя, нали, с атомна бомба или имам атомна бомба. Но когато влезеш в стаята на атомната бомба или в склада на атомната бомба, ти ставаш много смирен изведнъж. Защото знаеш, че това е огромен заряд и ако гръмне, ще убие и тебе и ще убие цялото население. Та с две думи, ти имаш вяра, която е като атомна бомба и когато я използваш, трябва да си внимателен за какво я използваш. Защото тя има сила. Защото вярата работи, защото вярата ще го промени, защото вярата ще го накара да порасне, защото вярата ще го накара да израсте, защото вярата ще го накара, ако трябва времето да спре. Има много случаи в Библията и в Божието Слово, които виждаме как хората на Господа спираха времето, спираха дъжда, връщаха времето. Устите на лъвове се затваряха, огнената пещ не успя да ги изгори, нагорещеното олио не успя да го убие. Убиваха го с камък, той възкресява. Убиват го с камък, той пак възкресява. Що? Защото има вяра, която е скъпоценна и която работи. И е вяра, която прави чудеса и знамения. И затова се казва, внимавай, като използваш тая вяра. Защото ти имаш вяра, каквато Бог е дал на всеки го. Кой ти е дал тази вяра? Бог. Не е твоята собствена вяра. Много хора си мислят, че вярват или трябва да вярват на Божието Слово с вярата, която имат. Не. Буквално махни твоята вяра и остави Божията вяра. Защото имаш Божия вид вяра. Бог ти даде тази вяра. Не ти, Бог ти я даде. Амен. Малко семе на вяра, колкото си наполо зрънце, ще премести какво? Цяла планина. Толкова силен заряд, толкова силна вяра, че малко синапово зрънце. Знаете ли колко е малко едно синапово зрънце? Толкова малко и колкото е малко, в момента в който ти го използваш, има силата премести цяла планина. Какво говорим, ако имаш цяла шепа вяра? Какво говорим, ако имаш цяла туба вяра? Ако имаш вяра, колкото една цяла стая огромна, изпълнена с вяра, това е много заряд. Пак казвам и затова тук Словото ни казва, не мисли за себе си, за по-горен или или бъди с две думи скромен, защото тази вяра, която Бог ти е дал, тя е мощна и силна. И тогава и неверието няма сила срещу тази вяра. Така че отърви се от неверието, спри неверието и ще видиш как чудеса и знамения ще се случват. Нека да отидем в Матей 17 глава. Матей 17 глава, там имам нещо, което също да говориме, от 14 стих нататък. Когато и дойдоха при народа, приближи се до него един човек, коленичи пред него и каза: Господи, смили се над сина ми, защото е лунатик и тежко страда. Често пада в огън и във вода. Води го при учениците ти. Забележете, къде го е водил? При неговите ученици, при апостолите. Но те не можаха да го излекуват. Значи той го води при учениците, при апостолите и те не можаха да го излекуват. Спирам за малко. Апостолите вярваха ли, че Бог е Господ? Вярваха ли, че Господ е Бог? Вярваха. Вярваха ли, че Той е Изцелител? Вярваха. Вярваха ли, че Той гони демони? Вярваха. Вярваха ли всички тези неща, които Словото казва за Господ? Вярваха го. Но знаете ли какво? Той самите проявяваха неверие. Най-големият проблем за Бога с апостолите, за самия Исус с апостолите беше тяхното неверие. Не беше нищо друго. Винаги виждаме, че той се справяше и работеше в тяхното неверие. Той се опитваше да ги спре от това, те да не допускат неверие. В лодката с бурята, в другите моменти и както тук. Те го водят
апостолите да се справят, защото са ученици на Христос, хора с вяра. Не мога да кажеш, че Петър не е бил човек на вяра. Самият той проходи във вода, ама и падна, защото допусна неверие. Виждаме, че как Петър имаше вяра и също времено неверие. Тъмън тръгна и зуб потъна. Що? Защото имаше вяра, тръгна, обаче допусна неверието, неверието взе власт над вярата и той потъна. Неверието го накара да потъне. Страха, човек се оплаши. Ние казахме, че едно от нещата на неверието е страх. Ако ти имаш страх и допуснеш и се оплашиш, това е неверие, което ще накара да потънеш и живота ти да потъне. Но когато преодолееш страха, виждаме как Бог дойде и го изкара и го спаси. Та вижте, те го заведаха при апостолите и те не можаха да го излекуват. А Исус отвърна: роде невярващ. И то най-вече говореше за учениците си. Роди невярващ и развратен. До кога ще съм с вас? На Исус един вид му писва да бъде с тях. Той вика: аз ви получавам за вяра, получавам ви за вяра, проповядвам ви за вяра и ви се неверие. Отървете се от неверието. Най-големият проблем не е, че нямаш вяра, а имаш неверие. Не е проблема вярата, а неверието. Ти имаш вяра, ама имаш неверие. Спри, отърви се от неверието. Не допускай неверието в живота ти. Не допускай неверие в тази ситуация. Не допускай неверие в еди си какво. Та, доведете до кога ще съм с вас. До кога ще ви търпя. Вижте, има тенденция в света, в която, в тялото Христово, която казва, че трябва да сме по-мили от Исус. И да сме по-любезни от Исус. Не, трябва да сме като Исус. Хората се обиждат от това, че пастора му направил лека забележка, или хората се обиждат от това, че пастора му казва: бе, я дай така, или дай на така, или нещо казал: я бъдете по-сериозни, я бъдете по-навреме, и те се обиждат. Я направите и това, можеш ли още малко, можеш ли още на задачите? Малко съм ти длъжен. Ти си длъжен първо на Бога, не на мене. И те се обиждат. И си мислят, че трябва да сме много добри, много милостиви и много милички. И да сме мили като Исус. А вижте Исус какво каза. Вижте Исус какво каза. Хора, невярващи, развратени. Аз не виждам нищо мило в това. И до кога ще съм с вас? Все едно аз да изляза и да кажа на църквата си: ей, до кога съм с вас? Писна ми от вас. Той го каза. До кога съм с вас? До кога ще ви търпя? Още не съм казал на моята църква до кога ще ви търпя. Но Исус го каза. Исус го каза на апостолите. Айде бе, до кога ще ви търпя? До кога ще бъда с вас? До кога ще ви уча? Аз ви говоря едно, проповядваме една година нещо в църквата и хората още седят на едно и също ниво. И аз ще почна като Исус. Да ги питам до кога ще ви търпя, до кога ще бъда с вас. Та една тенденция има, дето трябва да сме по-мили от Исус. Не, Исус беше директен, Исус беше радикален, Исус знаеше и говореше истината в любов. Истината в любов не означава да си по-мил от Исус. Истината в любов означава да кажеш така, както е и да кажеш Словото. Имаше момент, в който учениците отидаха при Исус и го попитаха и му казаха: Исусе, не виждаш ли, че ги дразниш? Не виждаш ли, че ги дразниш? И той каза: да, виждам. Знам, че ги дразня. Виждам, че ги дразня. Обаче каза: слепец не може да води слепец. Защото и двамата ще пропаднат. И ние си мислим, че Исус бил много мил или че трябва да сме много мили. Пак казвам, ние, даже повечето пастори са по-мили от Исус, защото Исус беше много радикален на моменти. На учениците си викаше Сатана, на жената й вика куче, на тези им вика: до кога ще ви търпя, до кога ще съм с вас, писна ми от вас. Ние някой път пасторите сме и 5, и 10, и 20 години с тия хора. А той беше 3 години с тия хора и ги нахока всичките. Тоест даже и 3 години не му успя да ги изтърпи. Та, с две думи, той им каза: до кога ще съм с вас, до кога ще ви търпя. До кога ви уча да ходите във вяра и ви се в неверие. Смокинята, той ги научи какво да бъде, т.е. на смокинята, случката с смокинята, това беше момент, в който той ги учише да не допускат неверие, да вярват.
Планината беше случка, в която той ги учеше да не допускат неверия да вярват. Бурята беше случка, в която той ги учеше да не допускат неверия да вярват. И в един момент той толкова пъти говори едно и също на тия ученици. И в един момент им каза: айде бе, народе невярващ, развратен. До кога ще съм с вас? До кога ще ви търпя? Доведете ми го тук. Той каза: аз чакам, че вие ще го извършите, вие не го вършите. Тъй като си говориме, пак казвам, учениците му казаха: бе, Исусе, не виждаш ли, че ги дразниш? И той каза: виждам. Но няма как слепец да води слепец. Истината трябва да бъде проповядвана. Нали? И обаче тенденцията в днешно време е пастора да бъде миличък, много добричък, любезен. Той е любезен, Исус беше любезен, така ли? Исус обичаше, но Исус знаеше какво говори. Той затова даже на някой им каза, на едни им каза: сваросени гробници, на други им каза: вие сте изпълнени с мъртви сухи кости. С две думи, не знам колко мило звучи на вас, но това не беше мило, но той беше радикален и истински. Та, завършвам, че времето ми свършва с последно. Доведете ми го тук. И тогава Исус мъмри беса и той излезе от момчето и от онзи час той оздравя. И 19 стих. Когато станаха насаме, Исус, учениците го попитаха: защо ние не можахме да го изгоним беса? Апостолите го попитаха: защо ние не можахме? А Исус им рече: заради вашето неверие. Вижте колко е радикален, вижте колко е точен, колко е шарп. Имам предвид, казва Божието Слово такова, каквото е. Днешно време, ако някой умре от болест, аз отида му кажа на близкия му човек, той не повярва, затова умря, ще ме отлъчат от църква. Ще кажа: ти как можеш да говориш за вярата, но ти не знаеш ли? Те го питаха: Господи, защо не можахме? И той ги гледна и вика: заради вашето неверие, бе. Вика: не е заради друг. Заради вашето неверие. Вие имате невяра. Ма как ние сме апостоли, ние сме твои хора? Той каза: не, вашето неверие. Вижте колко опасно неверието. Махнете неверие. Означава ли, че те нямаха вяра? Не. Имаха вяра. Вярваха в Бога, но допуснаха и неверие в живота си. И той се справяше с това. Заради вашето неверие. Защото истина ви казвам, ако имате вяра колкото синапово зрънце и ще наредите на тази планина: премести се от тук там, и тя ще се премести и нищо няма да бъде невъзможно за вас. Когато ти имаш неверие, имаш много невъзможни неща. Когато имаш вяра в Бога, но същевременно допуснеш неверие, имаш много, много невъзможни неща. Но когато имаш вяра и единствено вяра в Бога и само вяра в живота си, не допускаш неверие, ще видиш чудесата и знаменията на Бога и няма да има нищо невъзможно за тебе. Няма ситуация, която да не бъде възможна. Тоест няма да има невъзможни ситуации. Всичко ще бъде възможно. Те го попитаха, пак казвам: що не успяхме? Що? Защото имаш неверие. Той им каза: имаш неверие, не проявявай неверие. Вярвай, вярвай, вярвай. Амен. Нашето време приключи. Бог да те благослови. Вяра срещу неверие. Отърви се от неверието. Само вярвай. Имай вяра в Бога и всичко ще е възможно. Амен. Бог да те благослови. Сподели това видео, сподели го в социалните мрежи и не забравяй да ходиш всеки ден чрез вяра. Здравейте! Благодарим ви от името на целия екип на предаване Победа, че сте свързани с нас и ни гледате. Това послание достига до вас благодарение на църквата и партньорите на служението. Не забравяйте да се абонирате за каналите ни в Instagram, Facebook и YouTube на Джордж Хазърбасанов Министри, за да може до вас да достига постоянно, безкомпромисното Божие Слово, което има силата да те възстанови, изцели, спаси и снабди всяка твоя нужда. Стойте свързани и не забравяйте да ходите всеки ден чрез вяра.